Здравейте, приятели! В този четвърти урок от моят първоначален плейлист за начинаещи WordPress потребители, аз ще ви представя възможностите на WordPress за категоризиране и за тагване на публикации. Това трябва да знаете негово изключително мощно оръжие, благодарение на което всеки един сайт на WordPress би могъл да стане абсолютната SEO машина. Нека да започнем първо с категориите. Категориите сами по себе си представляват теми. Тоест, дадена група публикации може да бъде с една обща тема, примерно автомобили. Във всяка една от тези теми, автомобили, има подтеми. Примерно става въпрос за двигател на автомобил, става въпрос за дадена марка автомобил, става въпрос примерно за някаква друга част. Това тук вече са таговете. Тоест, категорията е общата тема, за която е дадената публикация, най-основното нещо, за което е нейното съдържание, а таговете са вече конкретни неща, които конкретизират за какво точно става въпрос в дадената статия. Както ще видите в този видеоурок, ще бъдат разиграни примери с няколко пробни статии, които ще бъдат групирани в различни категории и съответно ще им бъдат добавени различни тагове. Ще видите по какъв начин се осъществява взаимодействието между публикации в една категория и публикации в съответно, които споделят общи тагове. Едно важно уточнение, преди да започнем. В този видеоурок аз ще ви демонстрирам възможността да добавите една публикация в повече от една категория. Това на практика е възможно да се случи. Но ползата от това нещо според мен е нулева, тъй като, както вече стана ясно, категорията е най-основната тема, за която ще пишете в дадената публикация. Тоест, според мен би било абсолютно неприложимо да добавяте една публикация в повече от една категория. Тази цел са измислени таговете. Възможно е в две категории, които имат нещо общо помежду си, да има общи тагове. Примерно аз на моя блог процедирам по този начин и мисля, че това е правилният подход. Естествено, ако ситуацията при вас налага да подходите по друг начин, вие може да промените този подход. Всичко зависи вече как ще процедирате. Това, което виждате в момента на екрана, е примерната статия Hello World, която така или иначе съпровожда всяка една инсталация на WordPress по подразбиране. В случая съм я променил малко и съм добавил едно уточнение, а именно, че това е стандартния Welcome Post в WordPress и към него за целите на този урок съм добавил категория и един таг. Съответно, в момента виждате, преди малко мишката беше посочила тагът, а сега посочва категорията. Категорията в случая е uncategorized. Тоест, това е статия, която не е изрично категоризирана. Uncategorized е категорията, която е по подразбиране в WordPress. Вие ще може да зададете други категории и съответно да добавяте и други тагове. Както виждате малко по-долу, когато съдържите мишката, всяка една от тези, дали категория, дали таг, имат своя уникален URL. Отстрани в widget area-та, в случая има widget, който изобразява категориите. За целите на този видеоурок към настоящия момент съм добавил две категории. Sample Category 2, Sample Category 3 и съответно категорията по подразбиране Uncategorized. Затова, когато кликнете на тази въпросна категория, ще видите всички статии, които са категоризирани с нея. В случая, тук имаме две статии. Това е Hello World 2, която съм създал. И, както виждате на екрана, в този пост ще има добавена друга категория и други тагове. Важно нещо. В момента Hello World 2 е публикация, която влиза в две категории. Примерна категория 2 и съответно категорията Uncategorized. Има и два тага, Test 2 и Test 3. Това тук е първия Hello World, който видяхме на началната страница преди малко. Той е само с една категория, Uncategorized и един таг, Test 1. Нека да гледаме на другата категория, която съм създал, примерно категория 3. В нея виждате, че има само една публикация, това е Hello World 3. Има един таг, Test 4. И както виждате на екрана,
По-нататък към този, към тази публикация ще добавим един таг, който ще бъде общ за Hello World 2 и Hello World 3. Така на практика ще мога да демонстрирам и възможността на тагването. Макар че според мен вече до момента би трябвало да сте се ориентирали примерно как стават нещата, но нека все пак да го видим и на практика. Така. В момента виждате отстрани в widget area-та съответно трите публикации, които са налични. Hello World, Hello World 2 и Hello World 3. Нека сега да редактираме Hello World 2. Едно важно уточнение, това в момента е текстовият, по-точно визуалният редактор на WordPress. За него ще се спра в следващ видеоурок. За момента искам да се фокусираме върху категориите и таговете. В момента виждате, че Hello World 2 е в две категории, както стана ясно. Uncategorized и Sample Category 2. Току-що премахнах отметката на Uncategorized. Искам Hello World 2 да остане само в категорията Sample Category 2. По-надолу виждате и таговете. Test 2 и Test 3. Така. Сега това, което трябва да се случи, е да обновя тази статия. Точно това правя в момента. Съответно, когато се завърнем на потребителската част, ако така мога да се изрази на сайта, ще видим, че Hello World 2 вече не присъства в категорията Uncategorized. За целта сме кликнали на нея и разглеждаме какви публикации има към тази категория. Виждаме, че там е само Hello World 1. Тоест, успешно сме се справили с премахването на тази категория от публикацията на Hello World 2. В момента искам да редактирам Hello World 1. Искам да го премахна от тази категория също така. Искам да го сложа в друга категория. Мога да избера между примерна категория 2 или примерна категория 3. Но сега ще ви покажа как мога да създадем изцяло нова категория директно от визуалния редактор на WordPress. Кликваме на Add New Category и в появилото се поле започваме да изписваме. Съответно WordPress започва да дава примери от вече съществуващи категории. Аз ще използвам примера, който съм провеждал до момента, само че това ще бъде примерна категория 1. Просто трябва да натиснете Enter и тази категория не само че вече е създадена, но и автоматично получава отметка. Когато обновим Hello World 1, което се случва в момента, ще видим, че тази публикация вече е извън категорията Uncategorized и е с новата, и е по-точно добавена към новата категория, примерна категория 1. Ето, вече в widget area-та имаме 3 категории. Uncategorized не присъства там, защото просто няма публикации, които са добавени към нея. И сега това, което следва да направим е да поработи малко върху Hello World 2. Виждате двата тага, Test 2 и Test 3. Казахме, че ще направим така, че Hello World 3 да има общ таг с Hello World 2. И всъщност ще направим точно това в момента. Имайте предвид, че може да редактирате една от двете статии. Дали ще е Hello World 2, дали ще е Hello World 3. В зависимост от това какъв таг желаете да добавите. Но тъй като в момента Hello World 2 има два тага, Hello World 3 има един таг, по-удачно е да добавим таг към Hello World 3. Поради тази причина отиваме в визуалния редактор в категорията за tags и започваме да изписваме. Съответно, тук се дава подсказка от всички налични тагове. Ние автоматично избираме Test 3. Тук може да натиснете Enter. Може да натиснете бутона Add. Важното е, че всеки един таг, който изписвате там, трябва да бъде отделен от другите чрез запетайки, както ви е написано като инструкция. Също така може да кликнете на Choose from the most used tags и по този начин ще видите най-използваните тагове за всички ваши публикации. Когато на вашия WordPress сайт има повече от една публикация, т.е. ако са наистина много публикациите с много тагове, ще видите една голяма съвкупност от тагове. Колкото по-често даден таг е използван за дадена
група от публикации, толкова по-оголемена е шрифта, с който е изписано името му. Това означава, че към този таг има много публикации. В случая има наличните тагове тест 1, тест 2, тест 3, тест 4 с еднакъв шрифт, защото реално погледнато броят на публикациите за всеки от тях е равен или много близък. И това може да се види, когато се задържи мишката. Съответно, ако задържи мишката върху в момента тест 4, виждате, че има една тема. Съответно, за тест 2 също има една тема. Кликайки, в момента кликнах на тест 2, тест 2 автоматично се добавя, а хикчето пред тест 2 го разкарва от съответни таговете. Точно това направихме в момента. Обновявам публикацията Hello World 3 и когато се върна на потребителската част от сайта, виждам, че вече Hello World 3 има два тага, тест 3 и тест 4. Hello World 3 е в примерна категория 3, Hello World 2 е примерна категория 2, но имат общ таг и това е тагът Test 3. Съответно, в момента кликам на Hello World 2, за да разгледам само тази публикация. И ако кликна на URL-ът, който е за Test 3, ще видя всички публикации, които използват таг Test 3. И в случая това е Hello World 3 и съответно Hello World 2. Не мисля, че има нещо сложно. Мисля, че току-що разбрахте на какъв принцип работят и категориите, и таговете. Така, а сега нека да преместим курсора на sample категория 1. Там виждаме, че има една публикация, както вече стана ясно. Искам да редактирам Hello World. Сега, отивам и да добавя нова категория. По вече посочения начин. От тази категория обаче искам тя да стане дъщерна категория. Това е нещо, на което искам да се спра. Дъщерните категории са съответно подкатегории за дадената категория. Това вече е нещо по-различно от добавянето на една публикация в повече от една категория, която е главна. Абсолютно е възможно сайта ви да бъде структуриран така, че за дадена категория да има подкатегории. Също така съм длъжен да спомена, че когато добавите дарена публикация към дарена категория, по-скоро към дарена подкатегория, тя автоматично присъства и в дарената главна категория. Тоест, ако примерно имаме категория автомобили, а всяка подкатегория е от отделна марка автомобил, тогава всяка една публикация, която е в дадената подкатегория за съответната марка, ще присъства в главната категория. И съответно сега искам да изпиша името на тази подкатегория. Съответно, sample subcategory 1. Sample subcategory 1. Избирам parent да бъде sample category 1. И съответно, кликайте ги в полето за изписване името, натискайки Enter, тази категория е добавена. Както виждате, вече се появи иерархична зависимост. Sample subcategory 1 е малко по-навътре и е веднага под sample категория 1 и съответно отметката моментално се постави на двете категории. Това означава, че ако в момента обновя статията Hello World, тя ще присъства в двете категории. И нека всъщност да направим точно това в момента. Кликаме на бутона Update. Hello World е вече обновен. Отстрани в уиджета виждаме, че Sample Subcategory 1 е добавена. И съответно Hello World присъства в двете категории. Sample Category 1 и Sample Subcategory 1. Съответно, кликайки на тази подкатегория, отново има една единствена публикация, която е в нея, това е Hello World. Кликайки на първата категория, отново има една публикация, това е Hello World. До тук добре. Всъщност, сега е време да се спрем на детайлното създаване и редактиране на категории на тагове. За целта се връщаме в дашборда и отиваме на пост секцията и оттам отиваме на Categories. Както виждате, от лявата страна има поле за създаване на нова категория.
има name, за името на полето, на името на категорията, това е начинът по който ще бъде изписана на вашия сайт. Slug е URL-friendly версията на това име. Виждате как изписвам в момента новата категория. От тук може да изберете съответно parent. Нека да изберем sample категория 1. И тук в description може да въведете някакво примерно описание. Сега това примерно описание, след малко ще се върнем на него. За една друга категория ще го добавим. В момента просто демонстрирам как чрез това поле добавяте някакво описание. Съответно виждате отдясно, че вече са изброени всички налични категории. Виждате описанието, виждате slug версията, виждате възможност за редактиране, бързо редактиране, изтриване, разглеждане, а най-вдясно виждате броят на публикациите, за които са налични за всяка от категориите. За най-новата ни категория имаме 0 публикации. Нека да я редактираме. Менюто за редактиране на категорията представлява съвкупност от полета, които така иначе бяха в лявата страна. Т.е. някакво да правим тук на този етап. Връщаме се. И това, което сега следва да се случи, е, че при презареждане нашата нова категория изчезва. Изчезва поради простата причина, че в нея няма публикации. Забележете обаче, че Uncategorized продължава да присъства, независимо, че за нея също няма публикации. Това е категорията по подразбиране и тя не може да бъде премахната. Тоест, на този етап в инсталацията по подразбиране Uncategorized не може да бъде премахната. Съответно, нека да добавим една нова категория към статията, към публикацията, която редактирам в момента. Избирам въпросната New Category. Ще обновя въпросната публикация. Това всъщност е Hello World. И вече виждаме, че автоматично New Category се нареди йерархично по-навътре, под Sample категория 1. И в Post Categories вече имам New Category се появи и в нея има една публикация. Съответно виждате и Uncategorized. Нека сега да видим възможност за бърза редакция. Кликваме на Quick Edit. Реално погледнато възможност за бърза редакция ни предоставят възможността само да сменим името и слъга за дадената категория. Нека сега да изтрием тази категория. Кликаме на Delete. Потвърждаваме чрез OK в появилия се диалогов прозорец. И това е. Категорията вече я няма. Изтрита е абсолютно успешно. Виждате, че можете да маркирате всички категории без Uncategorized, да изберете от Bulk опциите Delete и да приложите Apply. Това действие ще изтрие всички категории без Uncategorized. Сега нека да се спрем на таговете. Забележете, че тагът Test3 е вече с оголемен шрифт. Това е така, защото към него има налични две публикации. Към всички останали има една публикация. Създаването на нов таг е аналогично на създаването на нова категория от това поле. Важното е да знаете, че таг по подразбиране в WordPress няма. Тоест може да има категория по подразбиране, но таг по подразбиране няма. Реално погледнато, чисто софтуерно, структурата и на таговете, и на категориите е една и съща. Просто таговете се използват, както стана вече ясно, за подробно разбиване на темите. Сега, нека да редактираме примерно под категория 1. Тук е момента, в който искам да ви демонстрирам какво се случва, когато добавяме едно наистина качествено описание. И нека да направим точно това в момента. Кликваме на Description и започваме да изписваме. Сега ще въведа един примерен текст и ще ви покажа къде този текст се изобразява и защо е важно за всяка една категория да има уникално описание. Независимо, че все още на един такъв сайт, който е out of the box, няма никакви плагини, които да бъдат използвани за SEO,
Това описание може да бъде индексирано от търсачките и в него е важно да подберете много важни, много релевантни ключови думи, които да описват за какво е дадената категория. Сега, когато кликнем на всички публикации от дадената категория и виждате отгоре, че под името й се появи въпросното описание. Това нещо се индексира от търсачките и е важно да бъде попълнено. Съответно, когато по-нататък в други видео уроци разглеждаме някои от плагините за SEO, ще видите, че там ще можем да добавяме и други неща, които да бъдат индексирани. На този етап, out of the box, е достатъчно само да бъде попълнено описанието на дадената категория. Виждате, че в момента, например, на категория 1 няма въведено описание, съответно там е само името на категорията. Ами, всъщност с това мисля, че този видео урок приключва. От него вече научихте как да добавяте нови категории, как да изтривате категории, как да добавяте нови тагове, как да премахвате тагове, как да добавяте повече от един таг за дадена публикация, как да добавяте повече от една категория за дадена публикация и как да добавяте описание, което да бъде индексирано за категория и респективно за тагове. Процедурата там, както казахме, е аналогична. Следващата стъпка е вече да преминем към работа с самия текстови и респективно визуален редактор на WordPress, да можем да създаваме вече публикации и респективно страници. Но това ще се случи в един от следващите видео уроци от този плейлист за начинаещи WordPress потребители. Ако мислите, че това видео е било полезно, ще се радвам да го споделите във вашите социални мрежи. Респективно можете да коментирате отдолу под него. И съответно всеки един въпрос, който имате, за мен ще бъде удоволствие да ви отговоря. Ами това е за сега. Благодаря ви за вниманието и нови срещи, приятели!